Ние считаме, че тази комисия трябва да бъде създадена. Ние настояваме нейният председател да бъде от партия Атака, за да може всъщност да покажем на обществото, че нашият президент, пак казвам, подчертавам, избран с измама, прави едни срещи, които се укриват от българските граждани. Те са неофициални, необявявани в медиите, на закрити врата, както се казва, и не е ясно всъщност какво се договаря там. Ние от Атака имаме така съмнението, че Плевнелиев обслужва тези чужди интереси.